беше епицентърът на това место. Тук имаше вода, ама не имаше толкова, като сега. Не памта и аз от 36 години тук да има такова нещо. Повече, колко ще трябваше на върна. Плюс това и браната се изпуши и направи големи щети тук. Iznenadna nesreća ova ulica i ovaj grad ne najde od silni doždevi со скал. Сите подруми па и соби, кај што се едноспратни, и соби се поплавени. Дури имавме умалата и детенцето им беше у собата каде што веќе водата влегла. Едва го спасиле. Јас сум 81 годишна баба, ова не сум го доживела. Сум видела разни чуда и дождови, ветрови, ама овакви дождови